Ако имате инсулинова резистентност, има някои храни и фактори, свързани с начина на живот, който може да избягвате или да ограничите, за да управлявате състоянието си. Ето някои неща, които трябва да имате предвид. Избягвайте рафинирани въглехидрати, като бял хляб, тестени изделия, сладки закуски и десерти, които могат да причинят скокове в нивата на кръвната захар, което може да влоши инсулиновата резистентност. Подсладените напитки, като газирани, подсладен чай и плодов сок, могат да бъдат с високо съдържание на добавени захари, което може да причини скокове на кръвната захар и инсулиновата резистентност. Трансмазнините и наситените мазнини, намиращи се в пържени храни, преработени закуски и тлъсти меса, могат да увеличат възпалението и да влошат инсулиновата резистентност. Силно преработените храни с високо съдържание на захар, сол и нездравословни мазнини могат да влошат инсулиновата резистентност и възпалението. Алкохолът може да увеличи инсулиновата резистентност, а прекомерната консумация на алкохол също може да доведе до наддаване на тегло. Липсата на физическа активност може да увеличи инсулиновата резистентност, така че е важно да включите редовни упражнения в рутината си. Хроничният стрес е другото нещо, което може да увеличи възпалението, което може да влоши инсулиновата резистентност. Опитайте се да управлявате стреса чрез техники за релаксация, като дълбоко дишане, медитация или пък йога. Като цяло храненето от зеленчуци, плодове, пълнозърнести храни, постни зеленчуци и здравословни мазнини е полезно за справяне с инсулиновата резистентност. Също така е важно да поддържате здравословно тегло, да спортувате редовно и да управлявате нивата на стрес, за да помогнете за подобряване на инсулиновата резистентност. И ако намирате това видео за полезно, моля, последвайте ме за още!